Баба Парова и така нататък, нещо, което е много темпо за нормални граждани. И това свойство на етериум никога няма да го направи етериум като много като силно разпръщателно средство. Тъй като ако вие да че използвате профила една година и след това ми платите на мене нещо си, защото сте загубили вас и платите пирата, аз след това мога да влезна в етериум и да ви видя абсолютно всички транзакции, да видя вие колко ще спечели, колко ще такова, колко ще дали, което нещо нали, преди малко говорихме, че не чак толкова лошо, но ще мине време тогава, когато се промият мозъците на хората. И от тази гледна точка, тук говоря с хора, които развиват етериум, които са вътре в фондацията. И те всички, когато се качва си цената, се хванаха за главата и като това е ужасно, това въобще не е целта. От една страна се радва, защото станаха милионери, но от друга страна е замислена така системата, че етериумът просто да се ползва за гориво за тази система. Той трябва да струва нещо. Той трябва да струва нещо, за да се предотвратят атаките от спам и така нататък. Но той не е замислен от създателите си някога да става парично средство. Аз наскоро го открих и е супер добре направен
разберете как работят програмите. Няма нужда да ставате програмист, но самото разбиране как работят програмите и компютърните системи ще ви отвори погледа към много неща. Най-малко как да разговаряте с програмистите и да се разбирате с тях. Така, почвам по същество. Тук съм написал един смарт контракт Beta House Rewards. Да речем, че Beta House това е мястото, където сте в момента. Това е споделено работно място. Ако има предприемачи с вас, които работят от къщи, да бъдат препоръчвам Beta House. И да речем, Beta House поради една или друга причина иска да награждава своите по-активни членове, чем някои от вашите чините, или ако направите презентация в Cambridge Fusion, да. Така, както казахме, този всеки смарт контракт има данни и има функции, които работят с тези данни. Тук имаме, имаме едни данни, които това е така наречения кръстов регистр. Ако не знаете кой регистър е в деловодството на БТХ, там ще видите ние рапове с един големи ордери вътре, е това е регистър. Вътре се записват някакви данни. В случай в този регистър, между тези скопки записваме срещу всеки един Ethereum адрес, записваме едно integer число, което показва някакъв баланс. Това ще бъде балансът на тези точки, които БТХ ще присъжда на своите членове. Това на всеки един член, ако познаеш адреса, ето да че искате да ми дадат на мен на някакви точки, те ще трябва да ходите на твоя адрес, да е Ethereum адреса, окей, ще ти сложите 10 точки. Така. След това има, има един метод, който е метод да изпращате на дълбане на кръг, те са ми колко си точки. Ето по този метод какво се прави? Ако в нашия регистр, значи някой трябва да изпратите съобщение. Изпрати 10 точки, да че Beta House трябва да изпраща съобщение към блокчейн и казва, изпрати 10 точки на Нейрикойс адрес. И те проверяват. Ако съобщението се изпраща от адрес, нали, това е месеч адрес, ако адрес на това съобщение в нашия регистр има баланс, който е по-голям от сумата, която иска да прехвърли, окей, значи може. И след това прави една много важна действие. Регистър, нали, баланса на адреса, който правя, ще ми се увеличава с това количество, този връщане остава, нали, се намалява с това количество, което се изпраща. Цялата тази функция може да се изпълни или цялата, или не може да се изпълни до среда. И тук имаме тази транзакция, която много липсва, това е отделна тема, където няма как единия да получи парите, други точките в случая, а други да ги даде. Или ще се случи, или няма да се случи. Може ли да видим на следващия слайд? Какво? Може ли да продължавам или да слушам? Така, и сега, дали това е елементарна програма, която човек се опита и къде е ради по-моя толкова великото, на тази глупова програма. Великото е, че искам ви покажа как се разбива блок по блок. Да речем в блок, тъй като базата данни, блокчейн на Ethereum и на другите, те са организирани в блок. Мисъл блок. И във всеки блок следва другия. И във всеки блок състоянието на баланси, на данните да бъде записани, се променя. Така, и да речем в блок има аутентичен адрес. Beta House, Сашо, шеф на Beta House, така регистрира този смарт контракт. И вътре в регистрира на Beta House адрес, за да има един баланс, начален 10 000. Това се прави, като съм го възцветил в Сидио, но не съм го довършил, това се прави в нещо на трупа, да я направя функцията, която се изпълнява само при публикуването на смарт контракт. Но не е това целта да изясняваме програмата как работи, както виждате има и
Така, изпраща се тема критерия, не знам защо са ги кръстили messages, MSG, 10-та тема. Значи, менеджмента на BD House пуска едно съобщение към Ethereum Mesh и казва: моля да изпълни функцията SEND като с параметри, това е стан една деста адреса на стан, запитайка 100 точка. Може ли следващия слайд, виждате ли го райде нота? Това нали ако се чуя, виждаш това съобщение. Ми просто отваряш, отваряш си Ethereum, това е друг контракт, това е контракт на DAO, отваряш си Ethereum Wallet, избираш си контракт, който мислиш да ползваш, нали, в случая виждате ли, има една нещо селект функция. Тук с падащо мини просто избираш функцията, която ти искаш да изпълниш. След това казваш, твоята транзакция, от който може да имаш повече аккаунт, повече портфели вътре в софтуера. Тук от твоя, например, е мейн аккаунт, това е дефолт аккаунт, който се създава. И колко е да искаш да пратиш? Аз съм писал 11, но може да не пращаш нищо. В случая той няма да прати никакви едри. Той просто ще има още 2-3 полета. Така че каже, изпрати на стамен, изпрати му 100 точки. И след това натиска екзекют и там ще го попита колко ще ти струва или колко си газ. Искаш ли и ти можеш да си нагласиш колко газ ще да пратиш повече или по-малко. Вкарваш си паролата и съобщението се пуска. И минаваме към следващия слайд.